Има и малко по-широки улички из Маракеш. Горе-долу на същия принцип. Заведения, сергии, най-различни шопове, както се казва, предлагат различни неща. Сега идваме на една от по-главните централни улици. Искам да отида да видя един от техните паласи. Ето е една от по-централните улици. Наистина. Трафика е много натоварен, внимавайте като пресичате, защото са въобще не са толерантни. Това са техните традиционни носи и случайно намерих в един магазин на 5 евро техните женски традиционни носи. Ето го и него. Двореца Баха. Или поне неговия вход. Според някои двореца е от 19 век. Ето е градината, предградието на двореца. Отпреди имаше един човек, който скандираше името на двореца, значи е Бара, не Баха, Бара. Се издават лимончета. Може би. Двореца от 19 век, сега ще го погледнем и отвътре. Мисля, че входа не беше много висок. За времето си, според техни твърдения, е бил най-великият дворец. Нека да видим. Цената на входа е 100 дирхама. Това са някъде около 10 евро, 8 паунда. Не е чак толкова висока цена. А според мен ще се заслужава да се види. И навсякъде има лимонови дървета и различни цветя. В Херия. Thank you. Проверка за билети. Имало 2 акра градини и май 150 стаи или само толкова били отворени. Самият дворец имал много повече. Така че нека го видим. Има доста коридорчета. Явно си има екскурзоводи. işleyerek devam etmektedir. Fas içinde çok önemli bir gelir kaynağı aslında zilleştirir. Şimdi yukarı baktığımızda görmüş olduğumuz şeyler mermer tuzu ve alçıktan yapılmış oyma işlemi. Hiçbir şekilde bu içine Фонтанчето на розите. Има красиви места за снимки. Първите ми впечатление, че е доста еднотипно. Но нека да разгледаме. Тук има явно стая с портрети. Да оголемим малко за любителите на картини. Това, което ми прави най-голямо впечатление за сега, са техните тавани.
този дворец. Ето в техен традиционен стил. Чайника. Това, което ми липсва е наргилетата, чашите са интересни. Разцветката, самата декорация, която забелязвате в момента, е в два стила. Едната идва от Персия, другата от Иран. Нека погледнем тук. Изглежда нещо голямо. Може би ето това ще бъде входа към градината за този човек, която също искам да се разходя. Голямо е, просторно е. Ето ме и мене в двореца на султана. Вече съм обиколил какви ли не замъци в различни страни, на различни крале, царе, но ето, че най-после съм и в двореца на султана. Заедно с вас. Ето е една от градината. Част от нея. Не ме лъжи паметта, целият дворец е запазен под защитата на ЮНЕСКО, т.е. като световно наследство. Вижте как са запазени султанските растения. И разбира се, техните традиционни дървета. Искам да си взема един. Дали ако успея да скокна я? Не, май няма да успея. Пък и май не е най-добрата идея да е точно от султанската градина. Ето малко декорацията от близко. Това е входа на градината. Не е точно моят стил, но може някой сред вас да е ценител. Ben gelmemiştim aslında ama ona rağmen buradaydım. 2007'de ben gelmemiştim. С тези тунелчета и с тази човек определено може да се изгуби, да изгуби ориентир поне кое е видял, кое не е видял. Я да видим. Тук има нещо интересно. Може би султанската спалня. Това може би е хола. Чайника, чашките, чая от рози.
Определено се губя. Къде минавам, кои стаи виждам. Видим какво има тук. И всеки път попадам на нещо сравнително различно. Тоест не се връщам на старо място. Тук на пръв поглед не изглежда толкова голям двореца. Интересно е как вратите са залоствали. И като залостят вратата до там. Това може би още една от градините с лимонови дървета. Ето как отвориха на хората си направят специална снимка. Тая лампа отгоре е много красива. Но, it's okay, it's okay. На края на своята обиколка се чувствам объркан дали успях да видя всичко или не, но беше интересно. Съвсем друг стил от дворците, които съм свикнал да виждам. Може би леко така стил галерия, което на мен лично не ми харесва. Все пак основният ми опит в обиколките е в Шотландия. Там съм пообиколил много замъци. И там всичко си е автентично, истинско. А този дворец все пак е, за моите разбирания, е доста нов. Това е 19 век. Не е сграда примерно от 12 век, но все пак беше интересно да се докоснем до тяхната архитектура, тяхната култура. Надявам се, че на вас също ви е било интересно и полезно това видео. Ако е така, моля, споделете го с ваши приятели. Ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте и не се притесняйте. Даже ви препоръчвам да разгледате и другите видеа от Мароко. И до скоро! Тези дръвчета са с портокали, но не са сладки портокали. Нещо като смесица между лимон и портокал. И питах и успях да си взема един и сега ще си го занеса в България за спомен от двореца на султана.